На грандиозно събитие в Арена Шумен бяха представени кандидатите на ГЕРБ за кметове на областните и общински центрове от Североизточна България. В препълнената зала беше лидерът на партията и министър-председател на България Бойко Борисов, заедно с вицепремиера Томислав Дончев и министъра на финансите Владислав Горанов. Още в първите минути на партийния форум се откори присъствието на едно ново лице. Първа на сцената се качи Надежда Петкова, която се бори за първи мандат за кмет на Добрич. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми министър Дончев, уважаеми министър Горанов, уважаеми госпожи и господа депутати, уважаеми настоящи и бъдещи кметове и общински съветници, здравейте, приятели! Аз съм Надежда Петкова и съм кандидат за кмет на Добрич от местна коалиция ГЕРБ СДС. И вярвам, че заедно можем да променим бъдещето на нашите градове. Всеки ден се срещам с много хора. Общувам с тях. Говорим си както за проблемите, така и за възможностите. И виждам как запалваме пламъчето в техните очи, защото те знаят, че когато срещу тях стои човек подготвен, експерт, професионалист, желаеш да направи всичко за хората, за градът, за бизнесът, когато има точните, верните приоритети, когато знае как да постигне добрите резултати, тогава ще се получи най-добрия, най-възможния резултат, така че да живеем в едни по-добри, по-красиви, по-чисти, по-уютни, по-благоустроени градове. Но аз съм смела и знам, че заедно с моите колеги от Шумен, Търговище, Разград, Силистра, ще включа и Варна, защото са близко до Добрич, можем да направим така, че не само градовете ни да са добре, а да повдигнем региона на друго ниво. Защото само тогава при нас ще идват нарочно, ще идват да правят бизнес, ще идват да създават работни места, ще идват да живеят при нас и ще се чувстват добре. Уважаеми господин министър-председател, отбора на Добрич е готов. И знам, че с този силен, можещ, подготвен екип, още на 27 октомври ще вземем Добрич. И Добрич отново ще бъде на ГЕРБ. Работим здраво. Правим една чудесна, зареждаща, много модерна кампания. И всеки ден виждам как запалваме огънчето в очите на хората. И виждам как надеждата се връща. Надеждата за Добрич. И виждам как хората откриват в лицето на нас, на ГЕРБ, единствения възможен, верния партньор за по-добро бъдеще на нашите градове. Радвам се, че сме заедно. Пожелавам успех на всички и нека на 28 октомври да започнем да работим, защото ние го можем, защото ние сме най-добрите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.